Виж точно къде трябва да се дупиш. Аз съм тук станала. Да, ма наклона е в обратната посока. Наклони назад краката. Назад! Стой си, бе, стой си така. Краката ми се отират на кулата, петите. Чакай се да ги докосвиш и да снимам. Добре, какво? Да, виждам. Снимам. И ми снимаш отзад косата. Що по-тя отзад на косата? Аз не мога да хвана това. Мартин как става червен като такова.